Is it still necessary today to follow a guru? Необходимо ли е днес да следваме гуру? Why this question? Защо идва този въпрос? Задавайки този въпрос, си влязва в капан. Защото когато ти дам отговор, ще го приемеш ли? Какъвто отговор да съм ти дал, ако го приемеш, вече го следваш. Ако кажа не, и ти приемеш нето, това означава, че си последвал. Ако ти кажа не, не бива да следваш, и ти казваш, добре, няма да следвам, ти вече следваш. Ако кажа да, и ти следваш, тогава е станал последовател. Така че по-добре е да кажа не. Това е много интересен въпрос. Виж, ти се нуждаеш от треньор за който и да е спорт. За футбол нуждаеш се от треньор по футбол. Нуждаеш се от треньор за всеки спорт, за всяко изкуство. Когато отидеш на училище да учиш нещо, необходимо ти е учител. Затова в началото е необходима някаква насока, когато трябва да научиш медитация, съществено е. Не е ли така?